Продължава сутрин с BBT. Във втората част на рубриката Актуално моя гост ще бъде Елена Димитрова. Добро утро, Елена. Здравейте, добро утро. За тези от вас, които все още не са чували за нейният случай, бих искала, Елена, да разкажеш малко повече. Действително, доста неща се изписаха и ти самата доста интервюта си давала, но все пак за зрителите, които не те познават и не знаят защо си тук при нас, бих искал съвсем накратко да разкажеш за твоят случай, тъй като той е действително много специфичен и бих искал всички, които могат по някакъв начин да се включат и да помогнат с каквото могат. Това е нашият апел и за това поставяме темата днес в студиото. Случая наистина е рядък. Аз съм първи случай за страната. Имам заболяване, фамилна аденоматозна полипоза, която нормално протича с премахване на дебелото черво. При мен обаче се оказа, че е някакъв странен раздел на тази болест и имам синдром на Гарнер, който е първия за страната и протича с образуване на дезмоидни тумори. Премахнаха тези тумори, в резултат на което получих мезентериална тромбоза и се наложи отстраняването на всичките ми черва. В момента имам горе-долу около 10 см от първата част на тънкото черво и чакам за тънкочеревна трансплантация, която ще бъде извършена в Италия. Кога се случи това? Кога започна заболяването и в крайна сметка кога се оказа, че ти имаш нужда от самата трансплантация? Преди 6 години, 7 години вече ми изрязаха дебелото черво. Сега, преди година и 3 месеца, ми отрязаха тънкото черво. И от тогава се бориме да замина за трансплантация, като нещата не са толкова прости, колкото изглеждат. Ето тук е момента, година и 3 месеца ти чакаш. Какво се случва и защо нещата, ти си първия случай, сама каза в началото, може би и самите лекари в един момент не се знаели в началото какво точно да предприемат, как се случват нещата, но година и 3 месеца е страшно много време. Да, година и 3 месеца е много време и ние непрекъснато се лутаме в това, че няма закони написани точно за хора като мене. Министерството на здравеопазването не знае как да реагира. Всичките институции, които трябва по някакъв начин да отговарят за това, да се замине за трансплантация, фонда за трансплантацията, преди това и Агенцията за трансплантациите, Комисията за лечение в чужбина, която също трябваше да вземе решения. Непрекъснато, нали, някой действа, но все не се стига до там да замина, защото непрекъснато изникват нови и нови неща и това няма край. Като какво имаш предвид под нови и нови неща? Като изисквания, брънки в закона, които по някакъв начин възпират тази процедура? Това имаш предвид под нови и нови неща? Да, точно това и ние не можем, аз и хората като мен не можем да очакваме да тръгнат да променят закона. Защото това е много бавно. На нас не трябва някой да вземе веднага решение, при условие, че ние сме извън закона. Аз сме си плащали здравни осигуровки и всичко и ние сме нормални членове на тази държава. Би трябвало адекватно да се реагира и то по най-бързия възможен начин, защото ето моят случай какъв е, например. За мен е поето лечението в чужбина. Даже ме изпратиха първо за изследвания в Италия. Оттам казаха, че ще им направят трансплантацията. Впоследствие се оказа, че има по-добър вариант, който е степ процедура. Правят я в Бостън, в Щатите. Съединените щати? Да. Комисията за лечение в чужбина пое и този разход, въпреки че не е в Европа. И ме изпрати там. Там ме отвориха, затвориха и казаха, че не мога да помогна. Просто случай ми наистина е прекалено сложен. Тоест тази степ процедура в случая няма да подейства? Няма да подейства, да. Аз съм първият човек, на който отказват тази степ процедура, при условие, че първоначално са казали, че ще я направят. И това е непрекъснато, нали? Единственият вариант сега е трансплантация, която трябва да бъде извършена в центъра в Болоня. Трансплантационен център в Болоня. Добре, ти каза преди малко, че е имало такава възможност, държавата поема. Да, държавата поема. Но държавата поема разход за нещо, което не може да бъде осъществено. Тъй като държавата ми поема медикаментите за... Аз съм на парентерално хранене, т.е. непрекъснато венозно хранене. Не мога да усвоявам нещо през устата. Тоест самите ти черва няма как да усвоят тази храна за толкова кратък път. Да, с 10 см черво човек няма как да усвоява. И
съм на непрекъснато венозно хранене, тези медикаменти са страшно скъпи. Те са много по-скъпи от нормалните венозни медикаменти, които се прилагат. Това е горе-долу около 200 лева на ден. И за храната. Тази храна ми е поета от фонда за трансплантациите, но законово тя се приема заплаща се в България. Аз обаче, за да отида в Италия да чакам за донор, донорът е трупен, не се знае кога точно ще има донор. Няма как тук да се осъществи това чакане. Няма как да се осъществи, няма как оттам да ти се обадят, че има възможност за трансплантация и ти да тръгнеш от тук. Има такава възможност, но на мен не може да им бъде подсигурен транспорт. Тоест, нито те могат да се обадят в 12 през нощта, в 2 през нощта. Кой ми гарантира, че по това време аз мога да имам транспорт, че метеорологичните условия ще позволяват полет, а органа има някакво време на живот. Съответно, аз трябва да съм там, за да мога да стигна за необходимото време. Но за да съм там, трябва някой да ми поеме медикаментите в Италия. Което нашият закон не го позволява. Не го позволява, въпреки че медикаментите в Италия и медикаментите в България излизат на една и съща цена. Ето тези пречки, за които спомена. Извинявай, че те прекъсвам, имаме зрител. Здравейте! Ало. Добър ден. За мен ли става въпрос вече? Да, вие сте на линия. Искам да й помогна на жената. Билките са да си ги набере от природата от всякъде и да си ги насъди. И става въпрос 5, и 6, и 7 билки и там нататък. Но единственото нещо, което казвам, в 2 пъти в 5 пръста трябва да си е изсушени билка невен. 5 клонки с по 2 листа трябва да са изсушени. Това се събира общо, нали? И в 5 пръста широколижи облек. Турта. 2 китки, жълто или оранжева турта. Сега го трябва да го знае. Нека да попитаме Елена. Остава телефона. Оставете си телефона, госпожо, на редакторът на предаването, след което ние ще го предадем на Елена. Благодаря ви много, че се включихте. Някакви алтернативи опитвало ли си, чувало ли си от сорта на това, което се обади зрителката? Има ли някакви... По принцип има алтернатива, ако все още имаш черва, но аз вече ги нямам и реално погледнато няма как от билки да ми пораснат черва. Да, разбира се. Елена... Може би ще ми облегчи до някъде състоянието в момента или нещо такова. Но... Относно този проблем, който е възникнал, че тук е възможно тези медикаменти да бъдат осигурявани за венозното хранене, а в Италия не, въпреки че цената фактически е една и съща. А да чакаш тук, сама обясни, че е изключително рисковано и няма как да гарантира на 100%, че при поява на донор ти можеш на часа, както се казва, да тръгнеш. Работи ли се в тази посока? Имаш ли някакви обещания от някого, че нещо ще се случи в тази посока и в крайна сметка ще дойде момента, когато ще можеш да заминеш за Италия и там да изчакаш? Не, в момента изобщо никой не работи по този въпрос, освен ние търсиме някакъв начин да транспортираме медикаментите от България до Италия, но това е една излишна загуба на сума, на много голяма сума пари, защото медикаментите са много, много като количество. Значи ние да тръгнем да си ги транспортираме месец за месец. Това са над 300 кг товар, който трябва да бъде при специални условия, защото това са медикаменти, които трябва да стоят на определена температура и така нататък, и така нататък. В смисъл, наистина това на мен ми се струва много излишно. Имаме дарителска сметка, но редно ли е тя да отива за това? Аз първо нямам поети медицински прегледи, докато чакам там. А пък тялото ми реагира на абсолютно всяко пътуване. Най-малкото са ми раздвижни стойностите и в момента всичките стойности, които са за чернодробната функция, са ми 5 пъти над нормата. Значи аз в момента с това чакане в България, в което нищо не правя, защото не чакам за донор все още, единственото, което правя е да си влошавам черния дроб и в крайна сметка да се наложи да ми направят една мултивицерална трансплантация, при която да ми сменят и черния дроб. Което вече увеличава значително самият риск. Увеличава риска. Освен нещата, които влошава за мене, то ще увеличи многократно цената на трансплантацията. В този момент ето
пукнатина, проблем е нещото, което държи тук в България. Да, това, че аз Има ги парите за трансплантация, осигурени са да. от държавата. В Италия прегледите са показали, че там трябва да бъде извършена самата трансплантация. Чака се единствено само подходящ донор, но ето това нещо, че ти трябва да чакаш тук, а не там в Италия, при положение, че би струвало едно и също като сума, която така не че се отпуска за теб. Да, при условие, че аз сама си поемам пътя, сама си поемам квартирата, сама си поемам евентуално транспорта на медикаментите, което хич не е редно. Нормално е да се заплатят там. На мен ми трябва единствено този транспорт. Някакъв лекар-придружител, който да дойде с мен, това е невъзможно да се изпрати човек първа група инвалид с риск за живота на непрекъснато венозно хранене, с абсолютно нестабилно състояние, да се изпрати без лекарски контрол. И там трябва да се правят някакви лабораторни прегледи, изследвания. Това е просто не само заради мен, заради всички хора като мен, толкова много хора чакат за тези трансплантации. Това е невъзможно. В момента може ли тази операция да бъде извършена и тук в България от специалисти от Италия? Някакъв такъв вариант да бъде обсъждан? Няма такъв вариант. Включително след тази трансплантация. Апаратурата нямаме нужната тук в България. То не е до апаратура толкова. Колкото до това, че хората са неподготвени. Нашите медици в началото, след като се случи това с мезентериалната тромбоза и ми отстраниха тънкото черво, голяма част от тях дори не знаеха, че се прави такава тънкочеревна трансплантация. Така че, в смисъл, това е нещо съвсем ново за нашата страна. Аз просто авизирах специалист от Италия, от въпросната болница в Болония, да дойде тук да извърши операцията. Не, няма начин. Не е само до самата операция, то повече след това периода възстановителния. И този период, дори лекарите от Италия казват, аз не мога да се върна повече в България, защото най-малкото при едно отхвърляне на орган, това е най-малкото. Отхвърлянето на орган протича като грип. В един случай, в който лекарите не са запознати с това, те ще тръгнат да ми повишават имунитета, за да не хвана грип. Но при отхвърляне на орган трябва да се направи точно обратното, да се намали имунитета. Още повече, допълнително точно ще отхвърли трябва да се намали трансплантираните черва. За да може да се приеме органа. Добре, чакането тук в момента. Какво рискуваш, стоейки така, без въобще да можеш да... Рискувам черния си дроб. Рискуваш черния си дроб. Като време, колко те притиска времето? Ами вече съм успешна, по принцип. Успешен случай съм за трансплантация. Преди 1 година не бях, но сега вече трябва спешно да заминавам за трансплантация. От кого зависи това да бъде променено, това правило, което съществува? Това е сигурно някаква част от закона. Като цяло институциите, които се занимават с това, са Фонда за трансплантациите, Министерството на здравеопазването и Комисията за лечение в чужбина. Официално имаш ли отговор от някои от трите институции? Имам отговор от Фонда за трансплантациите, че ще ми поемат операцията. Работят по въпроса да ми помогнат с поемането на медицински прегледи и лекар, който да ме съпроводи, който да остане с мен там. А от останалите? Министерството? Нищо. За сега не. Евентуално бихме могли... В смисъл това, което обмисляме да направим, е да говорим в бъдеще. В бъдеще. Да говорим с Министерството на транспорта, евентуално, ако нещо могат да помогнат за транспортирането на медикаментите или някой, който може да помогне по някакъв начин. Или така да се преустроят нещата, че да се поемат медикаментите в Италия. Да, това е най-добрият вариант и за теб, фактически. Да, самите медикаменти да бъдат поети, т.е. да се заплащат от България, а ти да си в Италия. Да. Това е най-добрият възможен вариант за теб. При условие, че една и съща цената или приблизително с някаква съвсем минимална разлика, не виждам никакъв смисъл да се прави цялата тази врътка и да се усложняват толкова много нещата. Да, разбира се. И това, че си
единствен случай, както каза, в никакъв случай не оправдава това, че законът така е направен, че да не е в най-добрата полза на пациента. Точно така. Съм абсолютно изрядна в заплащането на моите здравни осигуровки. Да, и това... изобщо съм нормален човек. Това е единствен случай, не би изобщо следвало да фигурира където и да било в документацията. Благодаря ти, Елена, за това гостуване. Ние се ангажирахме по някакъв начин с поканването ти тук. Ще потърсим и отговор както от Фонда за трансплантации, така и от самото министерство. До каква степен те са предвижили този случай, до каква степен работят, какви срокове могат да дадат, тъй като тук вече говорим и за време. Сама каза, че в момента черният ти дроб е този, който поема това цялото чакане, ако мога така да се изразя. И се надявам в крайна сметка съвсем скоро да имаме по-конкретен отговор, който ще е в твоя полза. Да, благодаря и аз. Сега новини.